Здравейте, това съм Смеш Гейминг и ще играем Кетбал с Карен Иванов. Свързванка. И хора да знаете, това е последният. Така и да знаете, че това е последният ми клип. Ще спирам да снимам. Вече спирам да снимам. Така че много ви благодаря за всичко. Коса хилеше да ти тъжно. Ама кога вкарах хора? Да, хора, изгледайте до край. Изгледайте до край клип. Така. Отива ще говоря как. Хора, изгледайте клипа до край, за да се сбувате с мен. Хора, изгледайте клипа до край, да се сбувате с мен. Виж накрая, нали знаеш какво ще кажа? Пакай. Аз преди малко си стигах играта и изобщо не съм сигурен. И нещо. Май. Ама, виж с колко е. 1/4 за 1/5 за Карен Иванов. Хората да знаете, че ще се правя нов аватар. Да знаете, хора, че се направих нов аватар, но защо го направих? Спирам да снимам клипове. Само да ви кажа, че да е. Да знаете, че никога няма да снимам повече. Колкото лайка искате давайте, повече няма да снимам пак. Те викаме така. Тук се борим за един кара. Нали с един глупен? Те още един мач. Ти реклама ли сега, не знам, да. Отдавна ни бях снимал, но днес ще ми е последният клип. Да. Като за последно. Хора, сбогувайте се, но Хора, не давайте на лайкови да се махате. Изгледайте клипа до края задължително, за да видите. Това е много важно. Ама Мишо, аз първо ще го кажа. Много бързо ти карам клуба. Ама не ми дава да се мърдам. Мале? Бомба! Горе как казах, помня рече. Ай, ама куците аз шибания интернет, като на един интернет на мен не става. Мале 4 на 1. Манга, као. Опа! Ако знаете певицата на име Роксана, той е Тодор Танев, Роксана силна Тодор. Силна го и го прегърна даже. Той е 7/1 и той силно ще ме би. Аз съм много слаб още, все още. Искаш ли някога да направим геймовича? Мисля, ще изиграем този мач и ще бъдем да покажем и плачем. Нали? Да. Вкарай 10 гол, а пък аз съм 1. 11 вече. Аз изобщо не съм добър. Само да ме го видят ти на мачовете, ако ме го отброи, да видят как съм тръгнал. Какво ти виждат? И хора, това ще е отклипа и искам да ви кажа нещо много важно. Само не ми казвайте, че сте се хванали на това, че няма да снимаме. Аз няма да... Само да не сте се хванали на това, че няма да снимаме повече. Дайте лайк, ако сте се хванали. Да, дайте лайк, ако сте хванали. И хора, само да ви кажа, че няма да спра да правя нещо, което обичам и именно... И бай-бай!